това ми е първият клип. Затова първо няма да ми видите лицето. Съжалявам. Но както да е. Този клип ще разгледаме базата ми, какви работи имам за сега. Също имам и къща на дърво, фонтанче, градинка. Абе, каквото щете. Така, влизаме в базата. Знам, че изглежда просто, но имам хубави неща. Тук ми са глупостите, моя грешка. Ама другите сервери са толкова яки. Тук в честа ми има за сега само кожени ворони, малко сребро, малко голд, малко емералди, даймонд. Не са много, ама за сега ми стига. Но скоро, ако ме подкрепите, разбира се, ще има много повече. Само секунда да оправим тук. По-надолу, ако се чудите какво има, това е мина. Тук ми е склада за дърво. За камена глупости е... Остате. Тук ми е моста, от който минавам и зомбитата ми минава. Тук е библиотека. Ох, майко. Умри, бе. Добре, това му е първата загуба, така да кажем, леко технично. И да се взиме айтемите, докато не са махнали. Да. Умри, бе. Ето ми добрата система. Както ще го прибивам. Ох, малко бъгва, сори. Системата не е много. Това му е първия старт. И първия клип. Така, сега ще разгледаме моя фонтан. Той не знае какво, но изглежда хубаво. Това го пустя. Тук в тази градинка не кой знае какво е това. Има само билки и така нататък. Има и малко бамбук. Не знае. Точно не знае какво. Ако искате да видите, имам и къща на дърво. И първо да отбележа. Всичко това е на Survivor, а не на креатив. Някои хора да си кажат примерно, това е на креатив. Кой не го може? Да, ама това е на Survivor. Добре, нубовете направят така. По-скоро просто направят така. Това е една къща на дърво, която е в процес на строение. Още не е построена напълно. Тук са терасите, глупостите, още една тераса. И сега той ще скочи във водата. Аре скаче. Засили се. Не мога. Дай да го направя аз. Дай го направя аз, бе. Мога е. Да видим много дали ще развие като някакъв нуб или прото. Или дали прото ще го направи. Алеко! Както виждате съм малко нуб. Извинете, но телефона малко занеше моя. Сега да влезем в къщичката. Малко нуб ливърче. Скоро ще правим доста предизвикателства. Пишете долу в коментарите. Път ако не харесате, ваш проблем, бе! Да няма да се занимава с вас! Но сега. Естествено е, да не си помислите, че наистина.
Да, между другото, забравих да ви покажа, че горе има лава. Отвътре е малко просто, но отвън е год. Има кула, има год. Има и долу малко бебе фермер. Сега той ще си вземе броните и айрон нещата и ще иде да бахте, а не да скочи като някакъв нубски рекар. При зомбитата и сега пак ще нубни. Аллах. Добре, втори път умира. Нищо не сте видяли? Спокойно, имам супер яки неща, така че ще ги използвам този път. Добре, газо, като не са си разпаднали да видяли. Добре, че имам честове глупости. Айрен каска. Така. Сега слага нещата. И отива да са кетчмания да правя. Време за кетч. Джон Сина, мазна реклама. Добре, Айде бе! Абе да малко стои така, небърно. после ще го правим. Малко... Изневи малко. Чакай пред да са... Тъпи зомбита! Сега ще ви премажа! Кого ще ме нервите? Аз съм боса, Тапанари! Яша, пама не е български език. Яша. Както да е, компука. Ох, малко бъгна. Грипър може да гръмне всеки момент. Компука, аз имам Iron Bron. Нямаше само една айрен каква. Няма прави доста голяма дупка. Са айтемите. Между другото, искам да ви кажа нещо. Iron бронята е толкова защитава, колкото Diamond. Така че няма много голяма разлика. Ако искате да си направите от Iron, хубаво ще... Ако хубаво може да направите. Тя е колкото гордо от Diamond. Ама най-добре е сега... И това ще откипа хора. Надявам се да я Само да се качим. Лайкнете, сабскрайбнете. Чакай, не още. Не са само да такова. Така. Това е за днеска. Пребра си за сега всичко. Така че, чао. Долу ударете, ако е на лайк.